Това е историята на едно клинично изследване, проведено през 1747 на борда на британски кралски военен кораб. За да провери кое е най-доброто лечение на скорбут, корабният лекар дал 6 различни лечебни средства, препоръчвани по онова време на двойка моряци. Едно от тези средства били портокалите и лимоните. Двамата моряци, които получавали портокали и лимони, се възстановили. Това изследване премахнало съмненията и разкрило кое лечение е най-ефективно. От 1747 нещата, разбира се, са се променили. Но дори и сега, най-добрият начин за отхвърляне на съмненията за ползите и недостатъците на дадено лечение е да се извърши клинично изследване. Клинично изследване. Клинично изследване, точка 1. Планът какво ще се прави в това клинично изпитание, протоколът, трябва да бъде официално одобрен не от изследователите, които го предлагат, защото може да има конфликт на интереси, а от етична комисия от независими експерти и граждански представители. Точка 2. Пациентите трябва да бъдат разделени на групи. Пациентите в едната група получават лекарството, което се тества, а пациентите от контролната група – не. В някои случаи контролната група получава плацебо – неактивен препарат, който иначе е идентичен с експерименталното лекарство. Всъщност, когато вече има доказано ефективно лекарство, пациентите от контролната група би трябвало да получават най-доброто достъпно лекарство. Пациентите се разпределят в групите на случаен принцип, например чрез тегляне на жребии. Това се нарича рандомизация и помага за формирането на сходни групи, така че когато техните резултати бъдат сравнени накрая, разликите да бъдат заради извършените интервенции, а не поради предварително съществуващи различия. Точка 3. При някои изследвания пациентите не знаят дали приемат лекарството или плацебо. То се нарича сляпо и пречи на техните очаквания да влияят на резултатите. От полза е и ако лекарите не знаят кой получава лечение или е в контролната група, като това също предотвратява както умишлени, така и неволни вмешателства. Това се нарича двойно сляпо изследване. Точка 4. В края на изследванията, резултатите трябва да бъдат анализирани от безпристрастни изследователи, които нямат пряк интерес от констатациите. Точка 5. Двойното сляпо клинично изследване трябва да бъде повторено с други независими изследвания. Точка 6. Не е достатъчно да се докаже, че новото лекарство е по-ефективно от контролното. То трябва наистина да подобрява здравето на пациента, така че неговите ползи и рискове трябва да бъдат внимателно оценени, за да се гарантира, че аргументите за надвишават тези против. Препятствия и клопки. Препятствия и клопки. Не трябва да се използва плацебо, когато има достъпни други ефективни лекарства. Трябва да бъде направено сравнение с най-доброто налично лекарство. За да могат резултатите да бъдат използвани уверено като водеща практика, изследването трябва да включва такива пациенти, за каквито е предназначено. Децата, възрастните хора, етническите малцинства и жените твърде често биват изключвани от изследванията. Препятствия могат да възникнат при оценка дали лечението е ефективно. Например, въпреки че високите нива на холестерол са рисков фактор при инфаркт на миокарда, едно ново лекарство, целящо да намали холестерола, не може да бъде смятано за ефективно при превенцията на миокардните инфаркти, освен ако не намалява смъртността. Само намаляването на холестерола не е достатъчно. Лекарството трябва да бъде оценено според способността му да подобри последствията, важни за пациентите. Може да има недостатъци при организирането на клиничните изследвания. Целта не е просто да се реши дали едно ново лекарство е толкова ефективно, колкото съществуващото стандартно такова. Клиничните изследвания трябва да бъдат организирани така, че да показват дали предложеното ново лекарство е по-добро от вече съществуващото. Пациентите искат да знаят дали новото лекарство е по-добро, а не дали е същото или просто не е по-лошо. Здравето на всеки може да бъде защитено и подпомогнато чрез решения за здравни грижи на базата информация от високо квалифицирани проучвания и клинични изследвания. Европейският съюз, който спонсорира клиничните изпитания на лекарства в интерес на пациентите и обществото, може да подкрепи тяхната по-добра организация, прозрачност и независимост.